Емо Каменов е един от най-скандалните и непредвидими реалити образи, които сме виждали. Влизането му и действията му в къщата на инфуенсерите лично за мен преля чашата като зрител и се чувствам абсолютно длъжен, че трябва да направя това видео, да споделя своите мисли по въпроса и това, което се случва вътре. Останете с това видео, за да чуете моето малко ядосно мнение по въпроса. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново с мен Outcast BG. Днес ще се върнем на една малко позабравена тема, а именно къща на инфлуенсерите. Вие знаете ентусиазма, с който аз започнах да гледам и да коментирам този сезон. Но за съжаление, от една страна, от друга за радост, дойдоха другите реалити предавания, все по-малко време оставаше, а и също така имаше неща, които малко ме отдалечиха от сезона, затова спрях да гледам. Но въпреки това наскоро реших все пак да си пусна да видя как са се, се случили нещата, какво се е променило в играта, дали няма случайно нещо интересно, дали не са се завъртяли нещата, какво видях след като си пуснах това предаване, след като имах а, така пауза от един месец. Бях изключително шокиран, че тогава, когато спрях да гледам предаването и сега, броя на играчите е абсолютно същия, да не кажа и по-голям. Не мога да повярвам, че почти никой не е отпаднал от предаването за един месец. Как е възможно това нещо? Но най-шокиращото нещо, което ми направи впечатление, е, че посредата на сезона се вкарва Емо Каменов. Да, окей, той не е пълноправен играч, но въпреки това е пълен абсурд. Не можах да разбера каква е идеята да вкараш. Е му камено в такъв сезон, който ти парадираш, че е стратегически. Да, може би до голяма степен аз ще си вкарам автогол с това видео. Не знам дали този човек няма да иска да набие и мен. Явно това е единствения му начин да отговори на някакви критики, което е повече от абсурдно, но тези неща трябва да се кажат. Трябва да си говорим истините. Не обичам хора, които ще кълкавят, особено в YouTube. Твърде много фалши има около нас, за да си затваряме очите. Нещата трябва да се казват такива, каквито са. Какво ми направи впечатление за Емо Каменов? Той показа някои от най-неприятните и тъмни черти на човека, именно агресия, безпардонно поведение, грубиянщина, самочувствие, бих казал, без покритие, още с влизането, той веднага се закачи за някои хора, започна да се заяжда. Не знаеш кой съм. Знам, знам кой си. По-конкретно, разбира се, визирам Валерия, която аз също не одобрявам като действия поне вътре, но не може ти така да влезеш агресивно към един човек, особено когато ти си в позицията, в която ти се намираш. Не може ти да си на 40 години. Уж да си зрял човек и да постъпваш по този начин и веднага на бургия да скачаш на останалите. Имах чувството, когато гледах неговото влизане и действията му, че сякаш сме се върнали във времето на мутрите, че това е единствения начин да решим някакъв конфликт, просто да се заплашваме, да сме агресивни и така нататък. Това го видяхме малко по-късно, но кой си ти, че да заплашваш останалите и да агресираш по такъв начин? Ти влизаш в едно предаване. Да, окей, okay, за да правиш шоу, за да генерираш трафик, но това ли е начинът да го правиш? Само чрез агресия и чрез негативизъм. А ти не бъди клюкарка. Също прац на един по-силен, да знаеш. Малко по-късно видяхме как той се прояви на първо място, просто без никакви поводи, без да е чак толкова провокиран. Директно си удари зад вратник на спас, който е едно тинейджърче, едно малко момче. И а, няма значение дали всъщност вие се познавате, дали сте си приятели, дали сте окей, okay, как го приема той. За мен това е недопустимо. Най-малкото, ако вие си имате приказката, ти няма да искаш да го унижаваш по този начин. Аз имах чувство, че гледам двама тинейджера, които се разбират по този начин. Ние в 7-8 клас се държахме по този начин и си биехме зад вратници, се хикотехме и се смеяхме и, и беше забавно. Не мога да разбера как този човек е сериозен, как иска да го взимат на сериозно, като действа по този начин, като е агресивен към едно малко момче. Как ти не можеш да запазиш себе си, да запазиш самообладание в тази ситуация? Отвънка ли? Малко за два слязи на те. Това, което им е му каза, искрено ме забавлява, особено шамара на, на Спас, който беше зад врата му. Видяхме пък Виктория, която толкова много се забавляваше от удара, а останалите пък ми направиха впечатление, че бяха доста от една страна шокирани, не разбирам ги, защото наистина когато станеш свидетел на агресия, много често ти не знаеш как да подходиш, ти се парализираш просто защото не го очакваш това нещо, но според мен правилната реакция е наистина ти да кажеш нещо, ти да станеш и да изявиш себе си, да, да кажеш какво е правилното нещо, което трябва да се случи, ако аз бях в тази ситуация, щях да съм доста подразнен най-вероятно, особено ако съм на място на спаса, сигурност нямаше да реагирам толкова пасивно, но сега разбирам. Окей, okay, приема го на игра, но това не трябва да се случва, защото това го унижава. И останалите трябва по някакъв начин да поискат разговор с него, да се опитат първо спокойно да му кажат, виж човече, прекрачваш границата. Това не трябва да се прави, защото най-вероятно този човек ще разбере много повече така. Но в една такава ситуация нормална е нормална ре... и първичната реакция да конфронтираш този човек, макар че може би да не е най-разумното при положение, че той може да разхвърли всички, но ние трябва ли да се страхуваме от такива хора? Трябва ли постоянно да си мълчим за неправдите, ако виждаме такива, само защото някой е по-силен? Ами да, ето затова политиците в България са, са толкова безнаказани, защото всички ги е страх, защото да, те имат връзки, могат да прецакат твоята ситуация,

Една жена, Валерия, която между другото показва доста повече смелост от някой от мъжете, тя директно се ополчи срещу него, защото да, когато някой му каже нещо накриво, когато той е в лошо настроение, той директно скача. Вие видяхте той как тръгна срещу нея. Той тръгна да я бута. Как е възможно, ти, който си стои там 30-40 кила, не знам колко, 2 метра, да тръгнеш така срещу. Беззащитна жена, това е тотално неуважение. Която и да е тя. Окей, okay. не казвам, че Валерия е най-правата в случая, но това не е начина. Контрира я с доводи, с логика, с ум. А не просто да по някакъв начин да скача агресивно, особено като знаем и нейното минало, че тя е имала проблеми с насилие. Това е тотална простотия, не може така да се държиш. Но моят проблем е и примера, който ти даваш. Защото Емо Камено в своите видеа много често казва и осъжда, ех ти ергенки, вижте ги, какви глупости правят, какъв пример дават. Какъв пример даваш ти? При положение, че къщата на инфуенсерите се гледа много от тинейджери и деца, те какво виждат в този случай? Че един агресивен чичко, Налита и едва ли не му се разминава. Той излиза печеливши от ситуацията. Другите ги е страх от него, респектирани са от него и те какво виждат? Аха, значи ето, агресията води до нещо добро за мен. И много лесно могат да я повторят. Просто, разбирате ли, думите, които той казва, не кореспондират с действията му. И ние знаем, той е бил елиминиран, изкаран, защото е проявил агресия в сръбския Биг Брадър. И аз не мога да разбера как не те е срамо това нещо, как не си излезнал и не си си направил равносметка навън, не си си казал, добре, това беше грешка, аз трябва да изтрия това нещо, това не е разумно да се прави, трябва да се опитам да се контролирам малко повече, да израсна като човек, не, ти правиш същото нещо и на други места, скачаш директно срещу останалите. Да, не се е сбил с никой, но не се е сбил, защото другите се съобразяват с него и никой не смее да му каже нищо навъпреки. Това е моя проблем, но не мога да разбера защо това трябва да се случва и как, как, въобще това нещо се допуска. Дори бих казал, че не съм съгласен и с Павел Колев и Цака, които просто станаха свидетели на това нещо. По никакъв начин не се намесиха, трябваше другите да ги разтървават. Не знам дали щеше да се стигна до нещо повече от Емо Каменов, но ние знаем, че Валерия също си е кибритлия, може би щеше да му каже още неща, като нищо можеше да се стигне до някакво пререкание, което абсолютно не бива да бъде толерирано в нито едно реалити предаване. Аз съм, може би, най големият борец срещу това да има каквото и да е било физическо съприкосновение и насилие в каквото и да е реалити предаване. Това трябва да е абсолютно забранено. Когато се случи, трябва да бъде солено наказвано. Просто аз не разбирам каква е идеята за вкарването на Емо Каменов. Аз съм огледал някои видеа, в които той наистина критикува, което е окей, имаш право на мнение, но според мен. Много минава границата, обижда, унижава хората, което не трябва да се случва, и още по-зле, ако го прави на живо. Мен, честно да ви кажем, е изключително много жално за останалите, които ги е страх, мълчат му, свиват се и по никакъв начин не искат да го конфронтират. Въпросът е, че тук продукцията трябва да се намеси. Трябва малко да си тежат на място, ако искат наистина. Да имат уважението на зрителите и на тези от нас, които наистина познават реалити предаванията. Това не е недопустимо. Окей, okay, ще им простим абсурдните правила, грешките и така нататък, но това със Каменов е наистина много-много скандално. Разбирам, че това му е образа до голяма степен. Разбирам, че хората това очакват от него. Но аз мятам, че има толкова много повече, което може да ни покаже той. И жалко, че той самия се съгласява да влиза в такива роли и не иска да се променя с времето. Епизод 27 беше апотеоза на всичко това, което видяхме. Абсолютната граница на търпимостта. Няма как аз да не взема отношение и да не кажа винаги искреното си мнение, защото истината трябва да се казва в очите. Това няма нищо ценно в този живот. Нищо ценно. Че се дразни. Да. Няма как да бъдат радни, съгласен съм. Отвидяното остана впечатлението, че този човек винаги се чувства длъжен да си каже мнението и не само да си го каже, а и то да бъде чуто и да бъде прието, да бъде валидирано много досадно, изключително крайно. Друг буквално не може да вземе думата от него, когато темата го вълнува, когато темата го паля, дори почти винаги. Това е абсурдно поведение. Трябва да се научиш как да се държиш на обществени места как да комуникираш с хората адекватно, нещо, което аз не виждам в него. Като цяло начина му на дискусия, на коментари, на обсъждане на дадени теми е адски гаменски, изнервящ, по никакъв начин не, не, е склонен да приеме другата гледна точка. Това не е начина да убедиш другата страна в своята теза, особено когато започнеш да викаш, да грубянстваш, да агресираш. Няма да го ако имаш страх от Бога, никой няма ми, да, за това няма да го казвам. правиш това. Видяхме го, че този човек цитира Библията. Много добре правиш, наистина. Библията е книга пълна с мъдрост, с живот, която е хубаво да се изучава. Също така, този човек има татуирани кръстове на ръцете си. Окей, какво правиш ти? Какви са твоите действия? Те тотално не кореспондират с това, което се опитваш да убедиш хората за религия, вяра, ценности. Къде са те в твоето поведение? Ние виждаме агресия, гняв, което също е не по-малък грях. Някакси. Той а, е готов да покаже съчетата в окото на отсрещния, но не вижда градата в своето, защото неговото поведение е много по-лошо и фатално от това, което той осъжда в същност. И той се казва, че едва ли не поколението, в което в момента се намираме, времето е толкова зле, няма истински мъже, които да си седят на място, жените пък не може да им имаш доверие, но той не осъзнава, че до голяма степен действията му провокират това нещо, което се случва, защото младите го гледат и не случайно имаме толкова много агресия в училищата, толкова често деца се бият по дискотеки, включително и момичета и аз смятам, че Емо Камнов също има вина за това нещо, което се случва и трябва да се вгледа в себе си, защото това е вярата, това е религията, да те учи да приемаш другия, да се опитваш да бъдеш по-добър спрямо uh, него, точно на това учи Исус Христос, на смирение, на почет, на това дори да поставяш другия пред себе си. За това се казва да обичаш ближния си. Аз съм поне тук с послание против агресията. Агресията не е начин. И това колкото и да е високо, колкото и да е здравеняк, това не е мъжко и не е правилно според мен. Видяхме синхрона Спаза, в който той се изказва против агресията на Емо Каменов срещу жени, по-специално срещу Валерия. Браво! Точно така се прави. Точно тези думи, които ти каза, бяха истината и тези думи трябваше да бъдат чути от него. Но уви, не знам защо всички ги е страх толкова много да му кажат нещата директно. Аз мятам, че в а, живота на този човек твърде много неща са му били премълчавани, точно от страх. Да, не, да няма някакви негативни последствия спрямо тях. Е, аз не смятам така. Нещата трябва да се казват да в очите. Истината трябва да се казва. Аз съм много голям противник на а, решаването на проблемите, на конфликтите, с бой, както чуваме много често. Ти ако бяхме навънка, нямаше да кажеш тези неща, щях да ти щупя главата. Това, сме го, това го чухме дори от Дани, но от Емо Каменов също това е първобитно поведение не може да мислиш по този неандерталски начин 2024 година е не може да си хиляда години назад в развитието си, разбирате ли? Проблемите не се решават така, проблемите и конфликтите се решават с говорене, с обсъждане, с казване на тежките истини в очите. И имам чувство, че този човек има толкова а, липси в характера си, толкова проблеми с които се сблъсква, точно защото много хора са му спестили истините и той не е могъл да ги осмисли. Най-вероятно сега няма да се случи отново, което е жалкото в цялата тази ситуация, че най-вероятно и в бъдеще време ще пострадат хора. Тук говорим за 40 годишен мъж, зрял, голям. И имам чувство, че аз на 15 години мислех много по-зряло от него. Не може да си решаваш проблемите по този начин. Не може да заплашваш другите. Не може да си мислиш, че ти си най-големия, само защото може да набиеш всеки. Отдавна сме минали тези времена и време е Емо Каменов да се приспособи по обществото, в което живея, не ние да се приспособяваме спрямо неговото поведение и това, че той е толкова първичен. Имал нужда, почувствал се така, набил някой, окей, хората трябва да го приемат. Не, не е така. Ти трябва да се нагаждаш спрямо обществото, когато ти правиш такива обществено неприемливи действия, ти трябва да бъдеш осъден, нещата трябва да ти бъдат казани ясно и точно в очите и много жалко, че Просто повече хора не го конфронтираха в къщата, докато беше, не знам дали от страх, от уважение, за това, че той има толкова много последователи, че малките му се кефят. Това не трябва да е оправдание. По никакъв начин трябва да се изправиш срещу агресора, да му кажеш истината. Дори Спас видяхме, че се притесняваше да му кажеш, затова ги е казал тези неща на синхрон, а не директно в очите му. Нещо, което буквално го а, възпламени. Не е страх, братан. Е. Ще го удриме. Дели. Ето ти е ти агресия. Емо Каменов удря Спас през лицето. Това сигурно ще бъде оправдано, че е било на игра, че съвсем леко го е докоснал, аз съм изключително обезпокоен от това, че този човек има толкова голяма и силна платформа в YouTube, тук където се намираме в момента, че то е толкова силно влияние, че толкова много хора му се кефат на простотиите, които нон-стоп говори за това, че постоянно напада хората, обижда и така нататък, но тук вече се премина границата. И аз съм изключително много против канцелирането на хора, но ако един човек заслужава да бъде канцелиран, то, това е точно той Емо Каменов, въпреки че пак смятам, че той трябва да има глас, но това минава границата на добрия тон. Не може ти да вдигаш ръка срещу някое друго човешко същество, което по никакъв начин не го заслужава, Ай, дори да го заслужава, трябва да можеш да се контролираш. Това беше просто ужасно, ужасен пример, тотален гамен, не трябва да се постъпва така. Чрез тези си действия той показва, че той тотално не го е грижа за останалите, само и единствено за него си. И вярата те учи точно това, да се отречеш от себе си, да поемеш кръста си и да живееш за другите, да си добър, да се опитваш да преглъщаш болката, унижението понякога, обидата, да кажем, че се почувства обиден от думите на спас. Преглътни това нещо. Това ли е твоята реакция? Веднага да го удариш, да замахнеш, дори на игра да е. Не ме интересува колко добър човек е всъщност в реалния живот, как се разбира с останалите. Това, което видяхме, беше Тотално погазване на човешките права на едно младо момче. Това не трябва да се толерира по никакъв начин. И точно за това се надявам да спрат да му дават тази голяма платформа, да го канят по подкасти, по разговори, по анализи и така нататък. Постоянно да го хвалят, само защото знаят, че ако аз поканя Емо Камено в моя канал да реагираме заедно, най-вероятно това видео ще избухне, ще има повече гледаемост. Какъв е смисъла? При положение, че ти даваш платформа на човек, който прави тези неща, окей, okay, аз съм човека, който най-много вярва в а, това да можеш да се промениш, да поискаш прошка, но сега, когато гледаме това нещо, ние трябва да кажем нещата такива, каквито са и аз лично ще очаквам извинение, надявам се, от Емо Каменов към Спас и като цяло преосмислене на цялостното му поведение промяна, защото да, този човек може да се промени, но той трябва да пожелая да се промени. Трябва да спре да мисли като байганю, да приеме, че нещата, които той прави понякога и някои от нещата, които той вярва са абсолютно неприемливи, вредни, токсични за него и за останалите и да се опита да изчисти тези неща тук трябва да преглътнеш егото си. Не знам дали този човек е готов да го направи това нещо. Не си Направил. нещо повече от мене? Кой ти каза, че не съм? Аз ти казвам. ти, ти нещо се объркала случайно, бе, момиче. Ти за какво се помислите, питам. След това отново тръгна срещу Валерия, просто защото тя беше единствената, която отново каза нещо, застъпи се за спас, какво правят останалите, не мога да разбера, окей, okay, играеш стратегия, не искаш да си предсакаш играта, разбирам ги, но тук вече нещата излизат извън играта, тук вече нещата стават много фатални, това е реалния живот и ти трябва да се намесиш, трябва да конфронтираш този човек, дори с риска да те нападне. Трябва да се изправиш срещу злото, срещу несправедливостта и да я конфронтираш в лицето, без да се биеш. Не казвам да му бяха скочили да го бият. Не, това не е начина. Те ще паднат на неговото ниво, но да го конфронтират, да се опитат да му кажат нещата, да се опитат да защитят спас. Още първия път трябваше това нещо да стане. Първия път, когато той прояви агресия към Валерия, трябваше повече хора да му кажат, да говорят. Да когато направиш да да и да постигнеш нещо, тогава ще говориш. Каквото и да си постигнал, това поведение те срива и показва, че всъщност нищо не си направил, защото не си научил и не си изградил характера си. Най-ценното нещо в живота. И много често хората ще се кажат, о да, това е страхотно, той е толкова смел, а, казва нещата в очите, всички са, а, страхуват от него, изпитват а, страхопочитание. Това не е хубаво нещо. Когато ти спечелваш това нещо с агресия, защото другите ги е страх. Не, по-скоро точно обратното. Скромните хора, примерно в Япония, цялостната култура, до голяма степен там се цени дисциплината, там се цени това да а, си част от обществото, дори понякога да си по-тих, по-скромен, но а, да следваш обществено приятите норми. Тук виждаме точно обратното. И няма нищо лошо в това ти да можеш да контролираш себе си. Аз смятам, че. Емо Каменов, макар че да казва, че той е най-големия, най-силния, над 2 метра, над 120 кг или колкото е, едва ли не другите нямат право да му се опълчват. Точно обратното, за мен това показва, че той има е много малък характер, че е много слаб, защото той не може да се контролира. Най-голямата сила, която един човек носи, е да може да контролира себе си, действията си, мислите си. Смятам, че това е най-големия човек. Той не успява да го направи това нещо и наистина Е жалко, защото той не осъзнава колко е слаб всъщност. Макар че да е 2 метра канара, макар че да има мускули, макар че да е доста тежък, да може да мине като валяк през всеки, той е слаб човек и това няма да го промени, докато той не промени вътрешното си аз, докато той не застане в мир със самия себе си вътрешно. Съвсем нормална беше реакцията на Спас, обаче да бъде разстроен, да се ядоса, дори да видяхме го да плаче. Съвсем нормално е. Това е младо момче, което се чувства унизено по този начин. Всичките му приятели, близки хора ще гледат това нещо. Как е поступил един човек с него, че е прекрачил границата. И аз по никакъв начин не мога да го обвиня. Най-вероятно ще има хора, които ще му се подиграват, как веднага се е разплакал, как е малко момче. Не е точно обратното, той показа правилното нещо. Той каза, аз няма да оставя нещата така. Той постъпи мъжки. Не го беше срам да го конфронтира и въпреки това, въпреки че беше обиден, въпреки че беше засегнат, той каза нещата много правилно, взе действия, защото много хора от страх просто биха приели, биха преглътнали този удар, който беше. Както той преглътна удара зад врата. Но не. Той каза това вече не е окей. Okay. Спри с това нещо. Малко по-рано пък видяхме, че останалите се шегуваха с него. Той също каза, време е да спрете. Минавате границата на добрия тон. Така че той, според мен, показва характер. Показва сила вътрешна. И се радвам, че той се изправя с един от най-страшните там. И много други хора, които се бият в гърдите какви мъже са всъщност. Не показват дори малко от това нещо, което той показа. Но въпросът тук е към продукцията. Защо трябваше да се стигне до там? Защо трябваше толкова много да се чака преди да се изгони? Ние чухме, че няколко пъти е бил предупреждаван за агресия, за това нещо. Все пак, когато вие вкарвате Емо Каменов, трябва да знаете какво да очаквате от него. Трябва да сте провели един много ясен, точен разговор, в който да му кажете, човече, няма да показваш агресия, няма да удряш никого. Това не е приемливо, ние не искаме нашия продукт да бъде свързан с агресия. Най-малкото, кой ще иска да рекламира в предаване, в което има такава недопустима агресия? Това не трябва да бъде толерирано. Радвам се, че го изкараха, но според мен беше твърде късно от приположение, че се стигна до това нещо. Колкото и той да е вашата гост звезда, Колкото и той да е златната кокошка, която ще генерира кликове, ще се говори и така нататък, това не трябва да бъде допускано, просто защото един м добър човек, един участник, който е от началото на предаването, беше унизен по този начин и се почувства зле. Нищо не може да върне това нещо, за съжаление. Но Емо Каменов с постъпката си показа как той просто не мисли за последствията, не се контролира, първо действа, после мисли, което не трябва да е така, защото наистина понякога последствията могат да бъдат фатални дори за самия теб. Ако удариш някой, не се знае този човек какво, как може да падне, какво може да стане, накрая да отидеш в затвор само заради едната глупост. Заслужава ли си? Трябва този човек да се научи как да се контролира. Знам, че в неговата глава това е много готино как той постъпва, много е готино, че се бие с всеки, че няма страх от никой, но това не са екшен филмите, това е реалния живот. Така не се решават проблеми. Аз съм сигурен, сега не знам дали Емо Каменов има деца. Сигурен съм, че ако някой постъпва по такъв начин с неговото дете, той ще гледа на ситуацията по много различен начин. Не, защото искам да го се казват нещата, когато е на Тошо, а не да ги казват по телевизия. Ама и ти не си казвал на Валерия. Отгора на всичко видяхме колко лицемерно всъщност той е постъпил. поступил. Удари е спас, защото той не му е казал нещата директно в лицето, нещата, с които не е съгласен, защото е казал нещо на синхрон, а самия той прави същото спрямо Валерия. Казва на синхрони неща, които той не е казал в очите. И по този начин отстрани, той изглежда абсурдно. Изглежда малък, нисък, слаб. Просто ако се погледне отстрани съвсем обективно, той ще осъзнае, че поведението му абсолютно не е мъжко. Това, което той се бие в гърдите, че е истински мъж, че в днешното време няма истински мъже, че само той е истинския мъж. Не, не приляга това поведение на човек, който има такова самочувствие, такова мнение и парадира колко е честен, колко е добър, какъв мъж е всъщност. Не, точно обратното. Ако наистина си обективен, ще осъзнаеш, че това, което ти направи, всъщност няма нищо общо с мъжеството. Това е точно обратното. Агресията не е мъжество. Това е някакво такова криворазбрано мачовско поведение, община, която трябва да замине част по-скоро далеч от нашето общество. Тази агресия, която мъжете проявяват към жените, към децата, а дори към останалите, трябва да бъде порицавана в нашето общество и по никакъв начин да не се толерира. Трябва да се сочат с пръст такива ситуации и да се казва не правете така. Ние няма да толерираме такова действие. Има ли избит зъб? Има ли нещо такова? Нема нищо. Тъй, че нема кръв дори. Тази логика е толкова нередна, толкова грешна, че аз просто нямам думи. Едва ли не, ако нямаш избит зъб, ако нямаш кръв, то няма проблем. Това ли е разбирането за нормалния взаимоотношения на този човек? Може да правиш всичко, само ако не ти е избит зъб, ако нямаш кървища и така нататък. Много, много жалко, много, много тъжно, че зрял човек, уж 40 годишен, който трябва да е стожер в обществото, който трябва да е лидер, който трябва да показва как хората трябва да се държат, само за единия сеир, за 5 минути слава, прави такива неща. Няма какво да кажа. Просто аз оставам без думи. Това не са мъжете, от които ние имаме нужда в нашето общество, за да сме силни, за да може държавата ни да върви напред, за да може младите ни да виждат добър пример. Той казва, какъв пример виждали чрез Ергенките, чрез Чалга певиците и така нататък? Човече, погледни първо себе си. Погледни примера, който ти даваш. Знам, не трябва да сме моралисти, няма безгрешен човек, но това е страшно лицемерно. За твоята. Агресивна постъпка, ти ще трябва да напуснеш къща на Все пак, браво, че продукцията изключително скоро постижно реши да изгони Емо Каменов. Пак смятам обаче, че е след дъжка чулка, защото вече фаталното нещо се случи. Искам да покажа децата, които ни гледат в момента, които гледат тази номинация. Искам да кажа, че агресията не е начина. На родителите искам да кажа, агресията не е начина. Браво също така на Спас за силните думи, които той каза, за посланието, което той остави на младежите, на децата. Че Не много деца гледат моя канал, но аз също ще го кажа. Агресията не е решение. Това, че можеш да набиеш своите съученици, не те прави готин. Точно обратното. Ако си добър, ако си скромен, ако правиш неща за другите, това те прави много по-голям човек, много по-готин в очите на зрелите хора. Това, че някой ще ти се кефи, ако си побойник и ако си силен. Това всъщност е слабост. Така че много готино. А, такова младо момче, много ме кефи как разсъждава. Зряло, мъжко поведение. Поздравления наистина за него. Аз му се кефя. Макар да не е най-силният играч, макар да не прави много ходове в играта, все пак, когато стане трудно, ето виждате, той в момента прави правилните неща. Радвам се, че си разбрал грешката. Разбира се. Има, има такива моменти, така е. Но пак казвам, неща... това не е, е начинът. Аз не мисля, че той ще осъзнае грешката си, ще я разбере и ще я поправи. Аз съм най-големия фен на точно това да се случи. Емо Каменов да се промени, да израсне, да се справи с това първично поведение, което показва и да озрее наистина за годините си, за това да бъде истински лидер. Но съм леко скептичен, за съжаление. Но ето, пак ще го кажа, продължавайте в българския YouTube да го лансирате, да го каните в реалити предавания, да му давате платформа. Знам, че той е любимия гост на всеки подкастър, защото той генерира скандал, шок, кликове, но мисля, че е време българският YouTube малко да озрее и да започне наистина да лансира правилните хора и да се казват правилните неща. Това е моето така скромно мнение. Надявам се, че не съм си навлякал неприятности и врагове с това видео, но. Истината е над всичко. Радвам се, че отново бяхме с вас. Кажете ми вашето мнение, какво мислите за тази ситуация, ако гледате. Ако не гледате, аз горе-долу ви обясних това, което се случи. Толерирате ли такъв тип взаимоотношения и агресия? И като цяло, вие какво мислите за тази много-много сложна ситуация? Как трябва да се постъпи? И какво мислите за сезона на къща на инфуенсерите до тук? Много ви благодаря, че отново бяхте с мен. Останете с канала на Отказ BG. До нови срещи!